Здравейте, приятели! Аз съм Степан от Мистер Дончев. Честно казано, никога не бих си помислил, че живота ми може да бъде свързан с растения. А сега не мога да си представя живота без тях. Роден съм в Украйна, а когато бях на 17 години, се преместих в България. Завърших програмиране и дълго време си мислех, че бъдещето ми ще бъде в IT сфера. Но докато учих, започнах работа в озеленителна фирма. Първоначално това беше просто начин на изкарване на допълнителни пари. Видях, че има место за различен подход. Повече качество, повече контрол, повече отношение към клиент. И тогава си казах, защо да не пробвам и аз? Първият ни проект беше озеленяване на една семейна къща. Най-хубавото е, че и до днес се грижим за тази градина. Днес Мистер Дончев е екип от близо 40 човека. Разполагаме с професионална техника, нови коли, имаме контрол качество, а всеки клиент получава ясна и прозрачна оферта. За нас няма значение кой сте. Цената зависи от проекта, а не от човека. В този канал ще ви покажем как създаваме градини и какво се случва с тях след години. Добре дошли в Мистер Дончев!